Работодателите на протест срещу поскъпването на тока за индустрията. Предупреждават, че увеличението ще доведе до инфлация, която ще постави под заплаха плановете ни за еврото. Демонстрацията на недоволство е предвидена за 31 януари. Всичко тук се приготвя на ток. Във фирмата изчисляват, че поне 35% от крайната цена на тази погача идва именно от разходите за заплати, сметките за вода и сметките за ток. Преди година имали оферта за 30% по-евтина енергия, но решили да видят на къде ще тръгне свободния пазар, преди сами да изберат доставчика си. Тези бушуващи бури в момента показват, че може би съм избрал по-правилното. В противен случай, с поскъпването на тока с до 60%, фирмата му щеше да е на ръба. Някъде около 20-25% ще ни скочат разходите, което е много, прекалено много. Преди време, енергийният регулатор допусна, че поскъпването е заради по-високите цени в Европа и припомни, че не определя цената на тока на свободния пазар. Ще се стигне до положение, когато ще имаме само свободен пазар на електроенергия след няколко години и хората трябва да разбират, че ще има случаи, когато ще има по-висока цена, ще има и други случаи, когато цената ще бъде по-ниска. А според бизнеса е налице нормативен хаос. Ние в следващите 6 месеца сме в състояние да удушиме тази икономика, да удушиме гъската крата, която с нас са златни яйца. Работодателите предупреждават, че след увеличението на тока почти всичко ще поскъпне с повече от 3%. Ще имаме една доста сериозна инфлация и тогава мечтата RM2 се отдалечава. Очаква се в протеста да се включат и синдикатите. За BTV новините, Таня Илиева.